Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Част от тях вече са насочени към онова, което ни очаква през 2018 година. Мартин Лозев пита дали има някаква информация относно развитието на екипите вече през зимната пауза и какви са очакванията най-вече за Себастиан Фетел и за Скудерия Ферари, дали си научиха урока от изминалия сезон и дали ще успеят да постигнат едно силно представяне, след като редуват добри и слаби резултати. 2014-2016 не бяха добри, 2015-2017 бяха силни. Какво да очакваме през 2018 година? Значи, от информацията, която има до момента относно посоката, която вече беше избрана във всеки един от отборите за развитие на техните автомобили, можем да очакваме, че няма да има този път тази разлика в представянето и на Ферари, и на останалите. По време на последното състезание, на последния уикенд в Абу Даби, бяхме на една среща и с Пади Лоу, който сега ръководи отбора на Уилямс, и той обясни много подробно, че при положение, че правилата тъй или иначе много малко се променят в настоящия сезон на Формула 1 спрямо бъдещия. Просто всички, които вече са избрали някакви решения, ще ги следват, тъй като не би било разумно да промениш драматично концепцията си. Да, ти ще изчисти всички детайли, които не са работили по възможно най-добрия начин. И при Ферари, според мен, ще се случи точно това. Ферари трябва да изчистят работата си не толкова като визия за развитие на автомобила, като философия, нещо, за което примерно подробно Пол Далеси описа в списанието ни няколко пъти тази година. Ферари просто трябва да подобрят в някаква степен връзките вътре в отбора, между отделните звена, да подобрят изграждането на колата като качество, като прецизност на детайла, да подобрят работата на отбора си в стратегически план, също в една нова сфера на използване на всяка възможност. Защото Ферари загубиха през 2017 година не малък брой състезания в началото на сезона. Да, до някъде заради лоши стечения на обстоятелствата, но и заради не най-прецизната стратегия. И това са елементи, върху които трябва да се работи и по които аз знам, че се работи. А дали вече чисто философски като структура колата ще бъде по-добра, вероятно със сигурност от това, което беше през 2017, специално при Ферари, ще бъде стъпка напред. Дали това ще е достатъчно, за да се победи Мерцедес? Това е, според мен, въпрос, който много трудно ще намери своя отговор, дори в първите състезания през следващата година. При Мерцедес дори можем да очакваме малко повече промени. Говори се, че действително много сериозно се обмисля ли тази толкова дълга, толкова добре изградена, иначе кола не трябва да се направи малко по-компромисна като поведение в бавните завои. Дали при нея трябва да се намери пък повече леснота в управлението на настройките, защото знаете, че това толкова популярно така описание на автомобила, че е капризна, бе много популярно през 2017 година, така че Мерцедес трябва пък да стане по-лек за контролиране и по-послушен в настройките на инженерните екипи, и Ботас и Хамилтън да получат така по-бърза връзка при работата си с колата, какво точно как да променят. Така че това са, може би, основните аспекти, по които се работи. Иначе детайли ще има различни и ще ги анализираме през следващите месеци. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.